Здравейте и добре дошли в канала. В днешното видео заедно с вас ще разберем посланията и съветите на картите, отправени към всеки един зодиакален знак. Нека да видим първо, коя ще бъде общата тема на деня, общата тема на 19 ноември. Това ще бъде любовниците. Темата за партньорството, за комуникацията, за срещата, за събирането и темата за изборите и изкушенията, които предстоят. Така че днес ще бъде изключително вълнуващ и емоционален ден. Ден за изясняване на ситуация и за отношения, но и ден за правене на избор. Тази карта е под влиянието на Меркурий. Така че днес определено трябва да търсите изясняването и решаването. Какъв избор ще направите в живота си? Така, да видим представителите на зодия Овен. Какво да очакват на 19 ноември? Тройка чаши, събиране, празнуване да очакват овните. Също така, ще имате много поводи за празнуване, може би ще се съберете с приятели, с хора, с родни интереси, ще бъдете доста отворени, открити, социално настроени, така че определено днес много от овните ще бъдат щастливи и ще имат поводи за празнуване. Нека да видим и Уейт какво ще каже. Да, точно така, за семейни празненства, за емоционални преживявания, за събиране с приятели, с хора, които са ви на сърце. Определено много емоционален, много щастлив ден за овните. Телците обаче днес ще се чувстват разочаровани. Възможно е да се отдалечите от някого, защото така, може би сте в конфликт или пък ще водите някакви спорове. Възможно е да имате главоболия или пък до вас да достигне някаква грешна информация, някаква интрига да се завърти тук, но определено дистанция и обида усещам през деня за вас. Чакате. Възможно е да чакате извинение или чакате някаква финансова помощ, развитие на нещата, може би в любовта. Чакате някакво развитие, но все още не. Не виждам тук развитие, по-скоро ще си останете в опцията да изчакате. Имайте търпение. Близнаците. Близнаците са в енергията на справедливостта. Някакъв много важен избор стои пред вас, избор, който трябва да бъде направен, да погледнете нещата от предизвикателната, но от хубавата страна. Възможно е да имате някаква опция, в която да претегляте, да решавате, да се занимавате с държавни институции, с документи също така. Но все още така не знаете, не ви е ясно, много сте объркани, много сте хаотични и имате неясна преценка през днешния ден, близнаци, така че конкретизирайте това, което искате. Много варианти има пред вас, много сте объркани и точно с любовниците внимавайте за изкушения, които стоят пред вас. Раците са в енергията на смъртта или на промяната. Нещо ще се промени. Много добър ден за изчистване, за това да започнете да стартирате нещо в живота си, но първо трябва да сложите край на нещо. Естествено, добре е да подредите така вашия дом, да изчистите дори и организма си, може би така сте малко по-претоварени, но ще усетите, че нещо се променя. Доста крайни емоции усещам при вас, раци. Някак си може малко по-черногледо, малко по-драматично да гледате на деня. Защото сте блокирани, чувствате напрежение и поради някакви външни обстоятелства не можете да действате. Не виждате ситуацията реално.
И така, чувствате се блокирани. Някак си не можете да направите крачката през деня. Възможно е да изпаднете в едни малко по-крайни състояния. Но не се притеснявайте, и на това ще му дойде края. Крайна сметка всичко е преходно. Това е просто ментална нагласа. Каквото и да се случва, ще премине. Имате енергията на смъртта. Лъвовете. Лъвовете се страхувате. Под енергията на девятка мечове страхувате се. Може би така имате някаква негативна нагласа към самия ден. Възможно е някакъв кошмар, някакъв сън да ви преследва. Или просто се страхувате. Наистина се страхувате. Имате някаква причина за този страх. Заради конкретен човек, заради конкретен мъж или поради финансова причина, тук има неща, които ви притесняват. Дали ще успеете да имате стабилност в финансов, но и може би и в личен план. Тук определено на главата са ви пари и заради това може би се страхувате през деня. Девите, вие сте в синхрон с общата енергия, т.е. много важен ден. Ден за срещи, ден за комуникация, за събиране с човек, с когото така имате привличане, имате чувства. Търсите близост, търсите комуникация с другия човек и искате изясняване. Но кулата излиза тук, ще има някаква промяна. Ще има някакви изненади и промени. Наистина промени. Внимавайте, всичко, което не е стабилно във вашия живот, ще се промени и ще си отиде. Нещо внезапно, може би някакъв конфликт, скандал или нервно напрежение ще ви дойде в малко повече. Везните. Везните днес да се отдадат на почивка, това да си останете повече време в къщи или така ще имате усещането, че нищо не се случва в живота ви или пък просто имате така нуждата да си починете, да се отделите от околните. Малко по-затворени ви виждам, искате да възстановите силите си и да си останете в зоната на комфорт. Това е вашата карта, защото трябва да се вземе решение. Решение за партньорство. Много тежко решение трябва да вземете и затова искате да се така малко да си починете. Може би и от това партньорство тук искате да си починете. Скорпионите днес ще учат. Определено ще учите, ще ви просветне нещо. Възможно е просто да учите за изпити или просто като погледнете, примерно ще вземете някаква книга, ще прочетете нещо и ще ви просветне. Така че днес е ден за информация, за учене, за новини, за общуване в социалните мрежи, но и за среща. Скорпионите ще имат много интензивна, много силна среща, в която така ще прехвърчат някакви искри. Виждате любовниците с двойка чаши, любовен ден, но и ден за учене на уроци също така, скорпиони. Много силен, много страстен ден. Но и може би ще водите разговори с човекът, от когото се интересувате или с човека, с когото имате връзка. Стрелците днес ви очаква така много силен ден, свързан с конкуренция, с отстояване на позиция, с това да се борите за първото място. Така възможно е да влезете в конфликт, в много силна борба тук с колеги, с хора в личното ви обкръжение. И ще покажете на какво сте способни. Много силно его, много силно самочувствие виждам тук. И стрелците ще покажат на какво са способни. Ще покажат, че са номер едно. И вижте, имаме градация от петица към шестица, така че определено ще излезете победители от тази силна конкурентна среда. Козирозите. Козирозите днес се чувстват много раздвоени, много объркани, много несигурни. Възможно е да има около вас хора, които да се опитват така да ви отворят очите.
или да ви причинят някаква неприятност, обаче вие ги отблъсквате. Днес ще отблъснете някого или пък околните, които може и така да се опитват да създават интриги, конфликти около вас, но се чувствате много раздвоени. И тук пазът ще ви донесе много приятна среща или изненада, любовно обяснение, може би също така, но може и да отблъснете този тук човек, който ще се опита да иска да поговори с вас. Да ви каже така колко много ви липсва или колко много държи на вас. Хайде, водолеите, да видим. Водолеите днес ще се стремят да си запазят наличното. Днес по-скоро ми се струва, че ще гледате по-прагматично на деня. Може да запазите така баланса в себе си и ще искате така... По-скоро ще сте фокусирани точно върху финансите, върху работата, върху структурата и може да проявите малко така ревностно... състояние към някого, да искате да си запазите това, което си е ваше, не искате да го давате на никого. Кралят на мечовете, всъщност това е и водолея, като характеристика. По-скоро мъжете тук с много силно его, с много силно ревностно присъствие, така ще го раздават през деня. Много важни решения също така и активност в интелектуалната дейност. И много разговори трябва да се взимат, но като цяло някакси не желаете да променяте нещата. Ще си останат такива. И да завършим с рибите. Рибите са в енергията на магьосника. Днес ще омайвате, ще очаровате околните с вашата харизма, с вашите способности. Възможно е и да се опитате да забъркате нещо тайно в живота си и така да лавирате. Да лавирате, защото все пак и магьосникът е под енергията на Меркурий. Така че ще се опитате да се измъкнете от някаква ситуация. Да, опитвате се да лавирате между две неща, между двама човека, между две дейности. Така, доста заед, доста активен ден също за някой от рибите. Но имаме тук и безкрайността и тук, така че нещо се повтаря. Нещо просто не иска така да ви остави. Нещо ви е на главата, което така много ви тежи. Но пък доста заед ден. Така ще се фокусирате принципно върху прагматичните неща, вижте емоциите, сякаш сте ги загърбили или поне се опитвате да ги загърбите. Това е посланието за всички карти, за всички знаци, извинете. Пожелавам ви прекрасен, усмихнат и много любовен ден!